Не го знаете на къде. Идеално. Сега обаче какво става? Аз не знам изобщо отбора на Варна какво прави. Да, топка не е минала преди това поле. Бе, вие момчета, какво правите там, бе? Отбора на Варна, пусти чистачките да удари с поле, бе. Начало! Началото е дадено. Значи то шум не ми... Начало пак! Както казват някои жени при такъв удар, леко удари колата. Наистина, тук се чу нещо, което моят приятел Килата пее. Аз казах бум! Бам! Стига, бе! Леле! Аз мисля, че шофьора на аудито дори първи. Не знам аудито има ли някакъв проблем или не. Браво е! О, имаше и лека бибитка. Обаче май не тръгна. Леле, притиснат в стената, но Мартин сега трябва. Има вече малък проблем, може би. И аудито тръгва. Сандвич! Добре, отборяване 5, 4, 3. Мале! И защо са тези... 5, 4, 3, 2, 1, газ! Колата бомба! Дай, господин разрушител! Айде, лака! Дай газ! Дай газ! Леле, малко му трябва още...